Уважаеми господин кмет, господин Николов, уважаеми колеги, към казаното може да се добави много малко. Бих искал да започна с поздравление и огромна благодарност към кмета на община Хасково, господин Георги Иванов, който възстанови една стара традиция за Хасковлии. Възстановеното трасе приоти при първото състезание близо 30 000 на публика. Предполагам, част от вас си спомнят ексцесиите от юлското състезание. Те не бяха новост, защото първо опита беше още при първото състезание, но все си мисля, че дивотията трябва да има някакви граници. Ние пред чужденците веднъж се изложихме, но пак казвам, независимо от огромния натиск, на който беше подложен кмета, неговата администрация, Хасково се утвърди като трасе. Вече бяхме домакини на кръг от Европейския шампионат. Сега сме домакини на предпоследния кръг от Източноевропейския шампионат в Хасково. И много се надявам публиката с присъствието си да покаже, че не просто оценява това, което кмета направи, а да покаже обичта си към този спорт, защото, пак казвам, в Троян и в Севлиево това вече е традиция, но в Хасково беше възстановена една стара практика, която привлече десетки хиляди, не само от Хасково, от целия район. Много се надявам и на успех. Стана дума, че това е спорта, който всъщност ни даде най-много престиж през последните години, включително през тази година. Вече имаме европейски шампион, имаме вице-европейски шампион, имаме бронзов медалист. Като нация сме втори в Европа. Няма друг спорт, който да е постигнал такива силни резултати в условията на криза и на абсолютна незаинтересованост от страна на правителството. Така че искам още веднъж да поздравя кмета на Хасково и да си пожелаем не просто много публика, един хубав 30 септември и успех на нашите състезатели. Трябва да кажа, че на миналото състезание на юлското бях впечатлен от добрата организация, която беше направена. И много ми се иска сега и хасковските състезатели да се представят на ниво и да зарадват своите приятели и съграждани, а и ние като нация да покажем първенстващата си роля в Източна Европа. Благодаря ви за тези думи. Сега искам да поканя и кмета на град Хасково, господин Георги Иванов. Господин Иванов, заповядайте. Ще преживеем ли един истински и красив спортен празник, освободен от дивотията, както каза Румен Петков? Не цитирай преживе. Само искам да кажа, че предното състезание можеше да бъде много по-кошмарно. И за състезатели, и за организатори, и за публиката най-вече. Преди съботата вече всъщност, разговаряхме тогава с министър-председателя и го помолих да ги озърти по някакъв начин, защото едно е да се катериш на гърба на кмета с измислени клевети, друго е да тормозиш 30 000 публики, които идват за да се насладят, да изпитат едно истинско удоволствие. Сега на неговия гръб се е катерил кой или не. Държалив е човека, познава. И се надявам много този път да не, пак казвам, да не показваме най-изкривените черти на българския характер. Мога ли само, извинявам се, че прекъсвам. Да. Мога ли след думи да кажете, аз вече съм пропуснал защо и какво. Всъщност, за какво бяхте европейски и беше такива въпрос, наистина. Аз ще ви кажа. Две думи, наистина, две думи. Ще ви кажа. Малко да насочите микрофона, да го вдигнете леко, извинявайте. Така, добре. Да. Хасково е един град с традиция в мотокроса и ако вие не знаете, ще ви припомня, Хасково е бил 12 години подред шампион на България по мотобол. Спорт, който е съществувал. Сега вече го няма. Затова традицията имахме огромно желание да възстановим. И аз като кмет реших тази писта, която е съществувала години наред, десетилетия, да я възстановя. Но за съжаление, някои прецениха, че не трябва това нещо да бъде, за да не би Георги Иванов да спечели отново изборите. Това стана миналата година, преди изборите точно. Ние възстановихме, направихме това, което е необходимо за провеждане на състезания, но тогава, за да
блокират предизборно нещата, блокираха подходите към пистата от главния път, като казаха, че те са незаконни. А тя ги имаше, ние изкарахме снимки от Google от 71-та година, изкарахме и от Министерството на земеделието снимки, които са правени от АЕРО и се оказва, че това се съществува, там и пистата съществува и всичко. Но скритата амбиция, която стана явна след това, на един депутат от ГЕРБ, който ще му спомена името, каза се Иван Петров, не ми пука от това, обвинявам го за това всичко, което стана, нали? Така направи, че полицията изсипа около 50 полицаи там, 8 коли, нещо невиждано за град Хаско и блокираха доста пътове. И се принудихме ние през нощта с булдозери и багери да правим нов път през полята, който не могат да го блокират, защото все пак той е полски общински път и на другия ден хората паркираха по нивите, паркираха там, където можеха, а не на паркинга, който бяхме направили. Ето това е проблема. В смисъл полиция е блокирала, а не хора там от местността? Полицията. Даже имаше един момент протест от всички състезатели, организатори, до голяма степен и аз участвах в този протест, естествено, което бях глобен, водих дела, но ги спечелих, защото се оказа, че протестът е в името на обществото. Да, политически истории игри. Да, политически, за съжаление. И тази година, юли месец, това се повтори. Но благодарение на месеца на министър-председателя, който явно не е знаел за това, което става, а и все пак аз не съм човек, който трябва да ме слушате, защото нямам директна връзка, нали, все пак. Може би нямам този принцип, директно за кореспондирам с министър-председателите, тъй като аз съм независим кмет вече 14 години. Нали, нека това да не се забравя. Явно му е докладвано, не знам от кой, но или някой от организаторите, или господин Петков е разговарял с него. И много интересно, в 10 часа вечерта ми се обаждат от полицията и казват, господин Иванов, можете ли да налете камион или микробус? Защо? Ми трябва да махнем съкращението на пътя до 20 минути, иначе ще връчат глави. Къмище сега, който си ги е сложил и се му бере галето. След 20 минути, като проверят, ако са там, жално ми майко. И бяха изчистени. Мръсотията продължи. На сутринта заграждението ги нямаше, но полицаите бяха там, което създаваше иллюзия, че пътищата отново са затворени. Разбирате ли, за да не паднат на кръв. Но те не знаеха, че аз ще отида в 7 сутринта да проверя как стоят нещата. И като отидох, като видях, ние имахме утвърдена организация на движението, организация, която се утвърждава от КАТ, от главно управление на пътищата, ние това го имахме готово, но не позволяваха да го приложим. И веднага разпоредих, все пак аз имам тези права, нарепил, да си прибере полицаите, да остави по една кола от една точка на организацията, сложихме знаците и нещата тръгнаха. Ето това е, за съжаление. Сега очакваме подобно нещо да стане отново, защото в интерес на истината това става след като ние сме спечелили делото и сме доказали в съда, че тези пътища са законни. А някой има претенции към местността там? Не, никаква претенция, просто имат претенции към Георги Иванов, да не е кмет повече. И това е техният начин. Съжалявам, че тук говорим за тези неща, трябва да бъдат спорта. Да, защото да беше важно да здраво работа. Значи тогава господин Петков ми каза, ти няма нужда да правиш повече предизборна кампания, тия 30 000 човека не бяха, те ще гласуват за теб и наистина аз вземах 26 000 гласа после на изборите. Така че нещата някой път се подреждат без да иска човек. И сега очакваме отново удар, защото там благодарение на областната управителка и на този господин Иван Петров, наскоро така доста се говореше за него, активираха държавен строителен контрол, който започна безогледно да обявява това е незаконно, това е незаконно, това е незаконно. А вие знаете, че когато държавен строителен контрол обяви такова нещо, то се изпълнява независимо, че влиза в съда за възражение и така нататък. И ние сега очакваме отново да имаме удар, да ни спрат тока, да ни спрат водата, но сме готови. Агрегати имаме заредени готови, водоноски имаме заредени готови, така че състезание ще има. Ако трябва и през две ние ще мине, пак ще има. Но се надявам този път да са се извлекли някаква поука от това, което стана пред юли месец и да нямаме тези ексцеси. Но вече, нали знаете, пари духа каша. И във връзка с това искам да заявя категорично, затова се присъствам, че Хасково ще поддържа този спорт, ще го утвърждава. И едно от първите така награди, които получихме, юли месец ние получихме лиценз за европейски първенства, което е много важно. Значи ние вече имаме този лиценз. Сега от тук нататък ние непрекъснато правим някакви възстановки на това, което е било преди години и благоустряваните. Първо имаме проект, който ще осъществиме, за да може да влеземе и в кръговете от световното първенство, защото при нас този спорт се
доста тренира и в момента мога да ви кажа целогодишно, как направим пистата, непрекъснато там тренират младежи, а и тепърва има нови желаещи, което до голяма степен ни дава самочувствието, че сме на правилния път. Това искам да заявя категорично от гледна точка на администрацията на община Хасково, че мотопистата ще има бъдеще. Ако имате някакви. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, господин Иванов, за това интересно експозе. Сега искам да поканя и състезателя Кристиян Кръстев, той е представител на спортен клуб Хасково. Кристияне, заповядай. Ти имаш така една много важна задача да стопиш разликата между тебе и румънският ти конкурент. Може ли още сега в този кръг да го направиш в Хасково? Съмнявам се. Ако горе ми не кръга, ти съм пред кала, романица. Да съм пред него и това е. Ти са важни. Ако не този кръг, другия. Добре. Пожелаваме ти да, така, да се качиш на първото място. Колеги, въпроси, заповядайте, имате думата. Аз искам още нещо да попитам, господин Иванов. Така, казахте, че пак сте под напрежение, очаквате неприятности, свързани с тока, водата, да, проверките, оценките на строителния надзор. Всъщност, кои са тези незаконни съоръжения, господин Иванов, или обекти, така да речем, според инспекторите от надзора? Вижте, тук се води една борба преди всичко в това, че тази писта е съществувала някога и тя сега се възстановява, а не се строи наново, както в случая с пътните връзки. Те съществуваха и ние доказахме, че са съществували. Пистата съществуваше и ние доказахме с снимките от 30-40 години назад, че съществуваха. А те искат да докажат, че това е някакво ново строителство, което е трябвало да мине през някаква процедура. Ние имаме съответната процедура, но за ремонтни работи не възстановяваме. А това те го използват, за да атакуват възможността за провеждане. Но какво е такова? Трибуните, които ние възстановихме, водоснабдяването, което възстановихме и електрификацията, която дори осветителните стълбове тях атакуват. И за мен това е изключително тенденциозно, защото вместо да си гледат незаконните строителства, които ние подаваме, тъй като все пак те са етап в атаката към едно незаконно строителство, те се занимават с това, което ние възстановяваме. И затова е битката, а те искат ние едва ли не да го направим като ново строителство, което само по себе си ще утежни много самата процедура. Знаете, обществени поръчки и така нататък. Така. Това до голяма степен осложнява. Все пак това си е общинска собственост. И използваха, но мисля, че резултатът е на лице. След като аз съм пред вас, значи истината е била на моя страна. Надявам се да се видим в неделя в Хасково. Времето ще е хубаво. Надяваме се, че ще има и сериозни български победи. Благодаря. Всичко най-хубаво и до нови срещи.